А вие тук ли работите? Ами преди 5 години избегах от Монтана. И сега тук тръкам коли, чистим, копам, какво дадат. Вчера наблизо е станала една катастрофа. Знаете ли нещо? Ами така като се замисля, горе-долу по същото време мина един бус с софийска регистрация. Какъв беше? Български. С софийска регистрация. А нещо специално видяхте ли? Еми, имаше с две здрави момчета, късо постригани. Един имаше татуировка. Каква татуировка? Точки, чертички, като на вампирите в Блейк ли? Кирил, млъкни, вече снимаме. Не, бе, не. Такава е тук на врата. А как се държаха? И като мутри. Спреха да пикаят. Е там. И аз и викам, искате ли да ви изтъркам колата? Те щеха ме набият. Даже един ми се изплези. Какво е направил? Е така. Рептили. Кире, нещо друго сещате ли се? Не. Чакай. Искам да поздравя племенника си Издислав. Благодаря ви много. Как казахте, че се казва племенника ви? Издислав? На кого е кръстен? И как на кого? На песента на Whitesnake. Издислав. Що точно на тая песен? И защото на баба му нагалено и викаме бялата змия. Защото има бяла коса и убав характер. Благ. И оттам. Издислав. Бялата змия. Стига си ги снима от тия глупости.